Пространството, което любовта създаде, пространството навсякъде около теб и в теб, е всъщност това божествено поле, божественото съзнание. В днешната практика ще започнем да навлизаме и да се учиме малко по малко как да се свързваме с това божествено поле, чрез техниките за разширен и отворен фокус и свързване с сърцата ни. И с разбиването на малко повече любопитство за това какво се случва вътре в самите нас, в нашите тела и в нашите съзнания. Намери някъде спокойно място, където няма да бъдеш обезпокояван в следващите 20 на минути. И когато си готов, нека да започваме с медитацията. Затвори очи и усети как се чувстваш в този момент. Обърни внимание към тялото си. Поеми си дълбоко въздух и издишай бавно и дълбоко. И приеми това усещане. Не се опитвай да го гониш, просто го приеми. Сега фокусирай вниманието си върху пространството около теб. Но не е празното пространство между теб и някой предмет, а просто дълбокото необятно празно пространство навсякъде около теб. Можеш ли да го усетиш? Можеш ли да усетиш колко дълбоко отива? Като една невидима безгранична сфера около цялото ти тяло. И с всяко вдишване и издишване тя се разширява и задълбочава все повече и повече. А усещането на лекота в теб става все по-дълбоко. Сега се опитай, докато все още си фокусиран върху това усещане на дълбочина и лекота, идващо от фокуса ти върху пространството около теб. Опитай се сега да се фокусираш още и върху пространството в сърцето си, върху сърдечната си чакра. Сложи ръка на сърцето си и го усети. Усети как пулсира. Усети ритъма на сърцето си, докато вдишваш бавно и дълбоко. Сега забележи дали това пространство на сърцето ти, пространството на сърдечната ти чакра, дали е същото като празното пространство около теб. Това необятно и дълбоко пространство, заобикалящо те.
Дишвайки и издишвайки бавно и дълбоко, със своето темпо. Усещаш ли как тези две пространства са свързани? Как са едно? Дълбочината на пространството в сърцето ти е същата, като дълбочината и лекотата в пространството около теб. Те са едно и също. Твоето сърце е част от дълбокото пространство, от висшето съзнание, заобикалящо те. Усети го. Потопи се в това усещане. И със всяко едно вдишване и издишване през носа и през стомаха, всеки един път, когато издишаш през носа и издуеш стомаха си напред, и всеки един път, когато издишаш през носа и прибереш стомаха си навътре, това пулсово движение, този ритъм на дишане се синхронизира с ритъма на сърцето ти и съответно с по-висшето сърце на съзнанието около теб, на празното пространство около теб, в един натурален и дълбок синхрон. Позволи му да се разшири, да стане необятно. Усещаш ли дълбочината и лекотата в себе си? Сега отправи поглед навътре, докато запазваш фокуса си същевременно върху това пространство и този синхрон. Усети тялото си. Позволи си да изпиташ емоциите и усещанията, които се движат из тялото ти в този момент. И не дай да се плашиш. Сложи ръка на сърцето си и им позволи да протекат из цялото ти тяло. Приеми ги.
всички мисли, всички емоции, всички болки, цялото това напрежение. Позволи му да мине през тялото ти. Позволи му да мине през сърцето ти и да намери своя изход. Дишай бавно и дълбоко, в синхрон с сърцето си, в синхрон с по-висшето сърце, с съзнанието за обикалящо те. С лекота. Всичко е точно така, както трябва да бъде. Творецът не прави грешки. Всяко нещо се случва според собственото си време и си носи своята причина. Просто приеми всичко това. Всичко е временно, нищо не е постоянно. Както лошото, така и хубавото. Всичко е в процес на постоянна еволюция и израстване. Приеми го. И го пусни. Всяко едно предизвикателство е тук да бъде решено. Не да бъде проблем. То е твоя урок към този момент. Приеми го като такова, като урок, като предизвикателство, което трябва да бъде решено, а не наказание, което ти е изпратено. Дишай бавно и дълбоко през сърцето си. Усети лекотата в себе си.
Усети дълбочината и лекотата в пространството в сърцето си сега. И след като си приел всичко, намери нещо, за което си благодарен. Нещо, за което можеш да бъдеш благодарен в този момент. Това, че най-накрая може да диша с лекота, например. Или някой любим човек. Някоя любима гледка в природата. Домашен любимец. Просто избери едно нещо, за което можеш да се почувстваш благодарен в този момент. И му позволи да изпълни пространството в сърцето ти с светлина и любов. С благодат. Позволи на сърцето ти да грейне с тази любов и благодат. Сега разшири това усещане из цялото си тяло. Нека изпълни цялото ти тяло. Нека цялото ти тяло усети тази любов и благодат, тази лекота, която идва от твоята благодарност. Позволи да се движи напълно свободно из цялото ти тяло. Сега и позволи да излезе извън тялото ти, да се разшири около пространството из теб. Сега и позволи да се разшири и да достигне дори около пространството около теб. Нека те обгърне изцяло. Нека обгърне всичко около теб. Усети топлината на тази светлина на благодарността ти. Усети лекотата й. Усети как изпълва безграничното пространство навсякъде около теб. Нека да се движи свободно и да пулсира с ритъма на сърцето и на дъха ти. Нека тази благодат и нейната топлина
нейната светлина достигне до всяка една точка на космоса, всяка една планета, всяко едно съзвездие, всяка една душа в космоса. Нека всички те усетят топлината, светлината и лекотата на Твоята благодарност, на Твоето сърце. Усети тялото си. Започни да възмърдваш бавно пръстите на ръцете си. Краката си. Бавно и спокойно отвори очи, когато си готов. Какво виждаш пред себе си и около себе си? Какво усещаш вътре в себе си и в тялото си? Можеш ли все още да доловиш празното пространство, празното безгранично и дълбоко пространство около себе си? Можеш ли все още сетивно да го доловиш? Поеми си въздух бавно и дълбоко и издишай. Центрирай се в сегашния момент, в пространството, където се намираш, стаята, в която си, завръщайки се бавно в сегашния момент. Как ти се отрази практиката? Успя ли да усетиш дълбокия покой и дълбочината на присъствието на това божествено поле в себе си? Или да видиш просто отвън, около себе си? Ще се радвам да споделиш своите изживявания и впечатления долу в коментарите под видеото. И да го споделиш със всеки, на който мислиш, че може да бъде от полза. Абонирай се за канала, за да не изпускаш подобни практики. Публикувам практики всяка седмица. А ако искаш да подкрепиш канала и това, което правя, може да го направиш чрез дарение от своето сърце на PayPal и Patreon. Оставям линковете долу в описанието под видеото. Благодаря ти и ще се видим следващата сряда в 7 вечерта.